втория си рожден ден Лазарен център Пикасо Бургас посрещна като лидер на лазерните естетични процедури. В комфортна обстановка екипът на Пикасо отпразнува с клиенти, приятели и колеги. При работа с клиенти, принцип в Пикасо е индивидуалният подход, съчетан с висок професионализъм. Центърът разполага с иновативна апаратура за лазерна епилация. Обезкосмяването е трайно и качествено и в това отношение центровете на Пикасо са номер 1 в България. Разширените капиляри също не са проблем. Дерматолозите на Пикасо ги премахват бързо и безболезнено, така както премахват и различните кожни образования, като брадавици, папиломи, кондиломи и други. До края на месеца, по случай рождения ден, Пикасо подарява на всички свои клиенти 30% намаление за лазерна епилация.